Разцепването на Луната е едно от най-известните чудеса на Хазрети Мухаммед Слам. То се споменава пряко в Корана и е потвърдено с много хадиси. В Корана Аллах казва, open quote, "Актарабати саа, ваншакал камар", часът наближи и Луната се разцепи. Сура Ал-Камар, close quote. Този аят ясно показва, че чудото е било видено от хората по времето на пророка Салосам. В хадисите в Сахих Ал-Бухари и Сахих Муслим е предадено от Абдулах ибн Масюд, open quote. Докато бяхме с пратеника на Аллах там в Мина, Луната се разцепи на две части. Едната беше над планината, а другата от другата страна на планината. Пратеникът на Аллах на Саласам каза, бъдете свидетели. Ибн Аббас също казва, open quote, Луната се разцепи по времето на пророка на две части. Хадис в Сахих Бухари, Китабът Тафсир. Контекст. Това чудо се случило в Мекка, когато неверниците искали знак, за да повярват. Те видели с очите си разцепването на Луната, но въпреки това казали, Мухамед ни омагьоса. Някои обаче свидетелствали, че пътници извън Мека също потвърдили виденото, което изключва илюзия. Смисълът. Това чудо е доказателство за истинността на Мухамед. Аятът започва с напомняне за часа Киямета, показвайки, че както Луната се разцепи по волята на Аллах, така и цялата вселена ще се разруши, когато настъпи съдният ден. Това е много важен въпрос, защото вярващите обикновено приемат чудото на разцепването на Луната като муджиза, свръхестествено знамение, дадено на пророка, а не като явление, което може напълно да се обясни със съвременната наука. Въпреки това има някои научни наблюдения и изследвания, които често се посочват като индикации, че такова събитие е възможно да е имало. Лунните пукнатини и канали. Съвременните снимки на Луната, направени от мисии като Аполо и Lunar Reconnaissance Orbiter, показват дълги пукнатини и канали, наричани рилс. Те се простират стотици километри, сякаш повърхността е била разкъсана и после отново съединена. Някои мюсюлмански учени посочват това като възможен геологичен отпечатък на събитие, подобно на разцепване. Геологични доказателства. Лунната кора е силно напукана, не само от удари на метеорити, но и от вътрешни разломи. Някои снимки показват структури, които изглеждат като линии на съединение. Това дава основа за тезата, че Луната е могла в даден момент да бъде разделена частично и после задържана от гравитацията. 3. Сведения от астрономически наблюдатели. В исторически хроники от Индия и други региони има споменавания за разцепване на Луната по времето на пророка Слам. Например, в някои южноиндийски източници, Малабар Керала, се споменава крал, който станал свидетел на явлението и по-късно приял исляма. Легендата за чера краля Чераман Перло. Наши 4 ограничения на науката. Съвременната наука не потвърждава пряко, че Луната е била физически разделена на две и после събрана. Но науката също не може да отрече свръхестествени събития. Тя работи в рамките на природните закони. За вярващите чудото е акт на Аллах, който е над всякакви закони. Заключение. Научните наблюдения за лунните пукнатини, разломи и канали могат да се разглеждат като подкрепящи идеята за разцепването на Луната. Историческите свидетелства от различни региони също подсилват аргумента. Но самото чудо е по своята същност надприродно и затова мюсюлманите го приемат първо по аята и хадисите, а науката може само да покаже следи, съвместими с него.